Say hello. Hello. Та ще й покажеме как се закачва. The cable. Малко се оплете, нищо, че ги разплитаме. Ей, не, млади спис. И това е. Сега дигаме лапите. This is bare hand. It's лапа. Good movie.
да не забравяме спирачката. Това е всичко. Така, отваря марке, в случая му е тука. Като го е навънка, е нормално състояние. Като го бутнеш, налево се сваля, както виждате, на главниците, а десно се дигат. Когато се товари и разтовара, се случва това. После само го дърпаш и той си го нормализира сам. That's it! Say Iha! Iha! Say Iha! Iha! Това е цистерната на фригото. Се зарежда. И не забравяме да нормализираме тука. Не знам дали се вижда, в момента си пуска сам. Закачваме където му е. Това е, ходихме до магазина. Да. XF. Напазарувахме си 105-460 коня. Fucking Dan Mirča. Ето го, човека си чете книга. Свиниш. Read something, man, and learn how to... Идиот. Fucking bitch. Who you? Let's see. Say hello, овчар. Hello, овчари. Айде, че пак почваме опростим. Fucking it, man.